Украинският посланник в България Виталий Москаленко ще бъде заменен от Олеся Илашчук. Това гласи указ на президента Владимир Зеленски, като целта е да се укрепи украинското посолство. За дипломатическата си дейност у нас ще разговаряме сега с негово превъзходителство Виталий Москаленко, посланник на Украина в София. Добро утро, ваше превъзходителство. Добро утро. Да започнем с този въпрос. Сега се провежда среща на високо равнище в Киев. Какво очаквате от тази среща? Очакваме, че усилия на Украина по на пътя към Европейския съюз ще бъде оценен от ръководството на Европейския съюз, който пристигна в Киев и провежда съвместно заседание с така наречения самит Украина-Европейския съюз. И искам да кажа, че на този път ние сме Украина извършили, направили много стъпки сериозни, които всъщност свидетелстват, че сме готови да бъдем приети в Европейския съюз и надявам се, че това ще стане в близко обозримо бъдещето. Вчера Урсула фон дер Лайен точно това заяви, че Украина се справя много добре и изпълнява всички критерии, които са необходими и ви даде, така да кажа, една добра оценка и зелена светлина по пътя към Европа. Абсолютно вярно. Тъкмо така беше заявено от госпожа Урсула фон дер Лайен, което много дава обнадежващи перспективи на Украина в нейния път и към Европейския съюз. Какво ще се промени за Украина, когато стане член на Европейския съюз? По какъв начин това ще помогне на страната, която в момента е в една изключително трудна и тежка ситуация? Първо това, че това по такъв начин ще бъде естествено реализирано желание на Украина да стане членка на Европейския съюз, което беше всъщност заявено още от 2014 година. Всъщност и това заявление, това намерение стана един от поводите, поради който Путин започна война с Украина. А ние знаем, че войната в Украина, широкомащабна агресия имаме, нападение на Русия, на Украина от 24 февруари тази година, докато всъщност тази война започна от април 2014 година с нахлуване на руските войски в Крим, окупация на Крим. И аз смятам, че в история, в историческия смисъл и сенс тази война, руско-украинска, или, т.е. нападение на, от, Русия, от страна на Русия на Украина, ще се води в история от април месец 2014 година, когато спецназ ГРУ нахлу в Кримския парламент, го окупира и от тогава всъщност започна тази война. Аз тук бих искал да обърна внимание, че тази война в България, в частност, наричат война в Украина. Всъщност, това не е война в Украина, не е вътрешна война някаква в Украина, а пък това е нападение на Русия срещу Украина или руско-украинска война. Последна, ако можем да я наречем така, защото руски-украински войни в история на тази територия от Руската империя, от Съветски съюз е било няколко. Стига да спомним 1918 година, когато също така е имало няколко войни руско-украински. Ето сега имаме една, може би, най-жестока и най-мащабна
руско-украинска война, империалистическа война от страна на Русия, която води срещу Украина. Ваше превъзходителство, така, имате ли надежда, че войната може да приключи по мирен начин, че дипломацията може да вземе връх? Вижте какво. Президент Володимир Зеленски не случайно предложи една инициатива на 15 ноември, така наречена формула за мира, която предвижда 10 стъпки, които ще водят към приключването на тази война. Аз няма да ги преброявам, но те са приблизително състоят в такива последователни стъпки и акции, които могат да бъдат применени или успоредно, или стъпка по стъпка. Това е енергетическа безопасност, продоволствена безопасност, ядерна безопасност, обмяна на пленени и цяла редица тия стъпки, които бъдат предложени на Генерална асамблея, на следващата Генерална асамблея на ООН, която ще се удържи в края на този месец. И аз се надявам, че този план, тази формула на президента Зеленски ще бъде приета и поддържана тъкмо в рамки на Генералната асамблея на ООН. Надявам се, че и България също така да вземе участие и поддържи този план, който предвижда. Но преди този план да бъде реализиран, естествено, то се предвижда изтеглянето на всички руски войски от украинска територия, която е била до начало, до 1991 година, т.е. територия на Украина, включително и Крим, и Донецк, и всички тия сега временно окупирани украински територии. Говорейки за войната, обаче, в крайна сметка, 48-ият парламент взе решение да дадем военна помощ на Украина. А само преди месец видяхме, че немското издание Die Welt написа: България тайно е спасила Украина. Каква е вашата позиция? Знаете ли, аз бих отговорил на този въпрос последния начин. Стокообмен между Украина и България за миналата година достигна значение от 1 милиард и половина евро. Това е абсолютен рекорд в стокообмена между Украина и България през новото време. Най-голем показател беше преди около 10 години, когато сме постигнали 1 милиард и 200 милиона евро, а пък за миналата година имаме повече от милиард и половина. Но закъсняло ли това решение? Взехме го в края на тази година. Войната се води от 24 февруари, така че 6 месеца по-късно. Но аз, навеждайки тези цифри, ви давам възможност да оцените поради какво нарасна така драстично това стокообмен между двете страни. Естествено, че тук вероятно трябва да отчитаме и тая тия стоки, тези неща, които са били вероятно по такъв или друг начин доставени от България в Украина и обратно. Тоест, има предвид, че очевидно, и това вече никаква не е тайна, че България е предоставила
пак бих искал да повторя, по пряк или индиректен начин, или какъвто и да е възможен начин, съответната военна помощ. Това означава ли, че България се възприема като съюзник на Украина във войната? Това е било еднозначно, абсолютно потвърдено от самото начало на нахлуването на руските войски на територия, пълномащабно нахлуване на руските войски на територия Украина. От самото начало на тази широкомащабна агресия, България като страна членка на НАТО и на Европейския съюз веднага заяви, че поддържа Украина и предоставя най-различна помощ, и хуманитарна, и политическа, и в края на краищата собствена военна помощ, която била потвърдена от решение на парламента за предоставяне на конкретна военно-техническа помощ за Украина. Толкова ли съществена е помощта на България във връзка с военната помощ? Имате предвид... Толкова съществена ли е за Украина помощта на България? Както се казва, че България е спасила Украина. Колко тя е съществена, аз всичко се... разбираемо в сравнение. Разбира се, че да речем такива страни като Полша, да речем Чехия, там Съединени американски щати и Британия оказват просто много съществена и бих казал решаваща помощ, но България в съответствие с своите възможности и наличните средства. Естествено, за нас, за Украина, тази помощ от много сериозно значение. Най-напред имам предвид такива артикули, като, да речем, снаряди, леко въоръжение и така нататък. Там. Но през април тази година приехме и много бежанци от Украина. Знак за какво е това? И другото нещо, което ми е интересно, вие сте от 5 години в България, горе-долу. Как се обяснявате това разделение от обществото? Едните са в подкрепа на Украина, другите казват не, за нас има само Русия. Ну, аз не бих казал, че има едно такова драстично разделение в българското общество. По мое мнение, все пак подавляващо мнозинство на български и политикум, и общественост поддържа Украина, и свидетелство на това и предоставена помощ и закрила на десетки хиляди украински бежанци, деца, жени, които намират тук подслон в България и сега по известни оценки около 50 хиляди украински граждани прибивават на територия на България. А пък, както вие правилно отбележихте, първите месеци на тази ужасна руска агресия имало значително повече бежанци и хора, които идвали тук или преминавали и оставали тук. Така че по моето дълбоко убеждение, и това е обективно, България естествено поддържа Украина във всички отношения, и в политически смисъл, и в морален, и в военен, в края на краищата. И аз се надявам, че тази поддръжка ще бъде продължена, тъй като за да настъпи мир в Украина за час по-скоро, тази помощ, специално от военно-техническа помощ, е крайно необходима, за да бъде постигнат мир в Украина чрез постигането на
победата на нашата армия, под която разбираме завръщане на всички временно окупирани територии, както аз казах, включително на Крим и до части от Донецка и Луганска област. Ваше превъзходителство, с какви чувства си тръгвате от България? Ну, аз, вижте какво, независимо от това, че моя мандат припадна на доста тежко и, бих казал, драматическо време, което е свързано с тая ужасна и терористическа война на Русия против Украина, освен друго и ковид-епидемия, но независимо от това, моето отношение и моето намиране тук и моята работа тук е били много интересен период в моя дипломатически живот и много наситен с събития, важни и много обществено значими факти, които в моята задача влизаха такива неща, като по-нататъчно разширение, задълбочаване на икономически взаимоотношения между Украина и България, политически и всякакви други, културни, естествено. Ако може един личен въпрос, господин посланник, да. Какво ще правите от тук насетне? Ще се върнете ли в Украина, в Киев? Вие сте родом от Киев. Какво ще правите от тук насетне? Разбира се, че ще се върна и по принцип вече дори дефинирана дата на 1 марта. Аз заминавам за Киев, връщам се в родината ми и имам всъщност няколко варианти за моята понататъчна дейност. Моето намерение да се запиша в Киевска териториална отбрана, което, между другото, никак не е лесно, защото... Това какво означава? Ставате военен, ще браните Украина на тяхната територия или, да кажем, на зрителите? Териториална отбрана, значи хора, които живеят на определени територии, в случая с мен, аз съм киевчанин и живея в Киев, ще записвам в тази териториална отбрана и когато по принцип възникне необходимост, ну, да речем така, ситуация, пак, например, руските войски започват инвазия или офензива от страна на Белорус, която се намира на 120 км от Киев, тогава хора, които участници на териториална отбрана, взимат участие в конкретни бойни действия. Ну, като доброволец, общо, когато се наложи да помагате. Също. Но, разбира се, аз надявам се надявам, че това няма да стане, имам предвид. Това е второ. А първо, не е толкова лесно да попаднеш, да бъдеш записан в териториалната отбрана и поради възрастни и други условия. Знаете ли, има много желаещи в Украина, които искат да станат защитници на своята родина. Аз имам много колеги и от външното министерство, дори които непосредствено воюват и участват на бойно поле, на първа линия на защита. Но, разбира се, аз, ако говорим за мене... Имате желание да направите това. Ваше превъзходителство, какво оставате тук в България? Моля? Какво оставате тук в България? Знаете ли, аз много отдавна се занимавам с България. Имам милион връзки и... Част от семейството ви остава в България? Да, ну, да. Дъщеря ми тук живее постоянно. Тя има семейство и има работа. И... Финален въпрос. Този, който ще ви наследим. Госпожа
Олисея Илшчук. Какво ще посъветвате като човек, който е бил на нейния пост? Какво ще й кажете за финал? Много работа я чака. Работа има и много сериозна работа предстои. Искам да й пожелая да направи колкото възможно повече от това, което успях аз да направя със своите скромни усилия. А пък аз вярвам и се надявам, че тя ще успее да направи повече от мене и имайки предвид нейното желание и нейното намерение, нейните намерения, аз не я познавам, но виждам как тя се готви да дойде тук, за да се включи в работа. Убеден съм, че тя ще има сериозни постижения и да развива това, което ние започнахме или започнали, вижте аз. Благодарим ви много, ваше превъзходителство, за гостуването ни при нас. Благодарим ви.